В емисията ще видите: нов атентат в Турция, армията ще се включи в охраната на границата, временни помагала вместо нови учебници за първи и пети клас. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Нов атентат в Турция. 7 военнослужащи са загинали при взрив на самоделно взривно устройство, избухнало при преминаването на военен конвой в района на турския град Диярбекир. Военните са се движили по магистралата, а край пътното платно е бил поставен експлозивът. Когато колите са се изравнили с бомбата, тя е взривена, като вероятно е задействана от разстояние. На мястото на инцидента работят служители по сигурността и медици. В района се провежда контратерористична операция. Това е втори терористичен атентат в Турция в рамките на 24 часа. Снощи в столицата Анкара експлозия отне живота на 28 души. По-рано днес премиерът Ахмед Давутоглу потвърди информацията, че взривното устройство е задействано от сириец, член на кюрдските отряди на Народната самоотбрана. Парламентът одобри с пълно единодушие на първо четене промените в закона за отбраната и въоръжените сили, с които се вменява нова функция на армията. Военните вече ще могат да охраняват държавната граница заедно с силите на МВР. Използването на оръжие от войниците ще се регламентира с правила, определени от министъра на отбраната. Всички 156 депутати, които гласуваха промените, натиснаха бутон «За», а през следващата седмица се очаква измененията да бъдат гласувани и на второ четене, след което те ще влязат в сила. Належащо е военните да се включат в охраната на границата, това заяви главният секретар на МВР, главен комисар Георги Костов, по повод приетите от парламента промени в закона за отбраната. Главният секретар на МВР Георги Костов заяви, че разполагат с твърде кратко време, за да може да обучат колегите си от армията да се включат в охраната на българската граница. Да изчистим точно по какъв начин ще става участието на колегите от армията и да се изготви необходимата нормативна база. Имаме време, но е съвсем малко и ограничено, за съжаление. Георги Костов заяви още, че въпреки трудностите и досега служителите на МВР се справят с засилващия се миграционен натиск. Въпреки, че е трудно, колегите намират почти винаги адекватно решение и с такива блестящи резултати. Комисар Костов заяви още, че напредва и изграждането на оградата по границата ни с Турция. От наша гледна точка бежанците са изстрадали хора, на които трябва да се окаже помощ. Това заяви доктор Христо Григоров, председател на Българския червен кръст. Същевременно той призна, че патовата ситуация, в която Европа постави страната ни, е на ръба да се превърне скоро в хуманитарна криза. Решаването на въпроса с бежанците е политически проблем, който ако не бъде решен скоро, ще се превърне в хуманитарна катастрофа, от която няма измъкване, заяви председателят на Българския червен кръст. Аз лично се страхувам, че тази криза ще мине в бедствие, защото ако действително 300-400 хиляди човека тръгнат или 1 милион, какво ще правим и ние, какво ще прави Европа? И лошото е, че Европа не можа да направи едни правила. Едни правила, които са задължителни за всичките държави. Още от началото на бежанската криза Българският червен кръст е на мястото си и сме помагали на нуждаещите се, заяви доктор Григоров. Ако говорите за Българския червен кръст, трябва да ви кажа, че ние сме почти навсякъде. Още преди 2 години, когато те тръгнаха към България, вие знаете, че никой не беше готов. Институциите не бяха готови, никой не беше готов. Ние отворихме нашите бедствени складове и помогнахме на 1500 човека за около 15 дена. В този период държавата успя да завърти своите механизми и сега мога да ви кажа, че държавата е напълно в час.
и се справя с този проблем. Но се справя в рамките на тези обеми, които са. Да не говорим, ако тези обеми станат по-големи. И затова охраната на границата е нещо изключително важно и адмирирам правителството, че взе решение да изпрати армия, която действително да подпомогне граничната полиция за охрана на границата. Не е редно обаче няколко държави в Обединена Европа да капсулират границите си за сметка на други, като по този начин да нарушават основни принципи на Съюза, в който самите те членуват, заяви още доктор Григоров. Министърът на вътрешните работи Румяна Бъчварова заяви, че е доволна от работата на бургаската полиция през изминалата 2015 година. Положителна оценка за постигнатите резултати изказа и главният секретар на МВР, главен комисар Георги Костов. Това го показва и статистиката, и всички институции, които работят с дирекцията. Наистина резултатите са впечатляващи, показват много добър професионализъм. Резултатите на Бургас през 2015 година са впечатляващи. Имат на фона на този миграционен натиск, който сте убедени, на фона на изключително добре обезпечен спрямо минали години туристически сезон, имат регистрирани близо по-малко 800 престъпления от минали години и така внушителен процентен спад в регистрираната престъпност, имат и разкрити близо 600 повече престъпления. Нарочно говоря в абсолютни цифри. Над килограм и половина хероин в пакети, облепени по тялото на мъж и фаличната му чанта, откриха и взеха при съвместни действия служители на митнически пункт Телесово. Нарушителят е български гражданин, пътувал сам с лек автомобил с българска регистрация от Турция за България. Автомобилът, в който е превозван наркотикът, е селектиран за щателна митническа проверка при съвместни действия на служители от агенция Митници, ГДБОП и Гранична полиция. При митническата проверка на колата, включително и с рентгенова апаратура, не са открити тайници или съмнителни обекти. При извършения личен преглед на шофьора, митническите служители откриват, че около кръста му са увити с тикс от два пакета, съдържащи прахообразно вещество. От чантата, която е носил през рамо, е иззет още един пакет с кафеника в прах. При извършеният полеви наркотест, веществото и в трите пакета реагира на хероин. Шофьорът е задържан. Наркотикът е с общо тегло килограм 538 кг и е иззет. Това количество е достатъчно за 15 000 дози на черния пазар, а стоеността му по цени на съдебната система е до 200 000 лева. Готви се нов лобийски закон в областта на авторското право. За това алармираха от Националното сдружение на кабелните оператори Клуб 2000. В писмо до медиите от Националното сдружение на кабелните оператори TV Клуб 2000 твърдят, че проектозакона за колективно управление на авторски и сродни права е разработен под егидата на Министерство на културата от работна група от едва трима души. Тя е включвала само представители на организациите за колективно управление на права, Музикаутор и Профон, но не и на организациите на ползвателите и творческите съюзи, поради което не защитава в еднаква степен правата на всички участници в подлежащите на нова регламентация правоотношение. В този си вид, законопроектът, според представителите на Националното сдружение на кабелните оператори, не може да изпълни главната си цел, а именно да въведе в нашето законодателство директивата на Европейския съюз. Нещо повече, създават се предпоставки за наказателни процедури срещу Република България, поради очевиден опит някои от основните постановки на евродирективата да бъдат заобиколени и побългарени с лобистки цели. Ако законопроектът бъде приет в настоящия си вид, ще се създаде недопустим от Конституцията на Република България законен монопол на регистрираните към настоящия момент организации за колективно управление на права, тъй като само те ще могат да представляват авторите и да събират възнаграждения за тях. От Сдружението на кабелните оператори твърдят, че не е прието нито едно от направените от тях предложения, включително цените за отдаване на авторските и сродните права да се определят по обективен критерий, като процент от приходите на съответните ползватели. Според тях по този начин ще продължи порочната практика организациите за колективно управление на права да извиват ръцете на малките и средни кабелни оператори, базирана на вечния спор каква е бройката на техните абонати.
Повече по темата за новия проект на закона за колективно управление на авторски права и сродни права четете в утрешния брой на бургаския вестник Компас. Реалистично ли е цената на билета за градския транспорт в Бургас да поевтинее на 90 стотинки? Такова предложение отправи общинският съветник от БСП Евгений Мосинов, мотивирайки се с световните тенденции на спад в цените на горивата. Той е входирал докладна записка, която ще бъде дискутирана на следващото заседание на местния парламент. Освен със спада на цените на горивата в световен мащаб, Евгений Мосинов обосновава предложението си и с това, че като монополист при изграждането и поддръжката на транспортната схема на Бургас, общината също има възможност да регулира цената на билета спрямо пазарните изменения. Различни нови спирки с отопление от керамичния им пот, с алуминиеви парапети на открито, цялото усилие с кръгово движение, маркирани в жълто бус ленти, и така нататък ще бъде безпредметно, ако то не се ползва от много хора. Един от стимулите да бъде ползван от много хора е и по-ниската адекватна цена на услугата. Когато написах докладната, дизела по бензиностанция беше 1,85 лв., сега 1,77 лв., което е нов спад на колко процент. В отговор управителят на общинското предприятие Бургас Бус Петко Драгнев е входирал официално писмо до председателя на общинския съвет, където е посочил, че цената от 1 лев за билетче не е променена от 2010 година насам, въпреки нестабилните тенденции на световните пазари. Сега е момента, когато ние компенсираме разходи, направени в повече предходните две години. Необходимо е да закупим допълнително оборудване за всички тролейбуси, за електронно таксуване, за да може да работят в една система, за GPS устройства, за камери, за да има сигурност в автобусите. Това са допълнително разходи, които трябва да направим и ние ще ги направим без да увеличаваме цената на билет. По думите на Петко Драгнев, освен разходите за горива, които представляват едва 18% от разходите на дружеството, общинското предприятие Бургас Бус възнамерява да закупи 7 нови автобуса заради разширяването на транспортната схема към мина Черно море и Рудник. Голяма част от разходите също така са предвидени за персонал, заплати за страховки и амортизация на автопарка. Една гума струва 500 лева. Един автобус има 10 гуми. Само там, ако тръгнем, наистина много е скъпа поддръжката. На 30 000 км трябва да се сменят всички консумативи, масла и всички гориво-смазочни материали. В детската ни еуфория, че имаме нови автобуси, забравиха да се сетят и да помислят. Амортизационните отчисления. Подобиването на голямо количество и цяло нови автобуси на относително висока цена доведе и до високи амортизационни отчисления на дружеството. Истина е, че кметството предлага един вариант след въвеждане на транспортна схема с един билет да има прикачване. Няма пречка това прикачване да става и с 0,90. Т.е. с 90 стотинки. В крайна сметка, дали билетчето за градски транспорт ще поевтинее или не, зависи от решението на Общинския съвет, който определя цената за превоз в градския транспорт. Не само липсата на винетка, но и наличието на повече от един стикер на предното стъкло може да стане причина за глоба при започналите тематични полицейски акции. Санкцията е 20 лева и се налага с фиш. Започват масови проверки за наличието на стикери, даващи право да се шофира по пътищата извън градовете. Наличието на повече от една винетка се приема за нарушение, тъй като това затруднява видимостта на водача. Във връзка с зачестелите напоследък случаи на изрязани стъкла на автомобили, за да се открадне годишната винетка, потърпевшият водач може да получи безплатно нов стикер, като е необходимо да подаде заявление в областното пътно управление по местоживеене. Община Бургас прекрати обществената поръчка за проектиране и изграждане на спортен комплекс с покрит басейн в комплекс Лавейков. Причината е, че нито един от участниците не се вмества в финансовата рамка за поемане на дълг в размер на 11 699 859 лева с ДДС. Кандидатствалите фирми са дали оферти с 1,5 млн.
лева повече. Поради това община Бургас смята, че има обективно обстоятелство за прекратяване на процедурата. Ще се обяви нова финансова рамка с промени в параметрите на проекта, които да могат да се вместят в параметрите на гласуваното от Общински съвет решение и договореното финансиране. Временни помагала вместо нови учебници от 15 септември е възможно да има за буквара и математиката за първокласници и български език и история за пети клас. Това е един от обсъжданите варианти в случай, че издателите не успеят да напишат и издадат новите учебници за първия звънец, каквато опасност твърдят самите те, че има. Съгласно заповедта на Министерство на образованието и науката, издателите трябва да подадат проектите за оценяване до 9 август. След това обаче е необходимо технологично време, за да бъдат отпечатани учебниците. Именно заради това съществуват притеснения, че до 15 септември новите помагала няма как да стигнат до чиновете на учениците в първи и пети клас. Според приятия закон за предучилищно и училищно образование от следващата година, децата в тези два класа трябва да учат по нови учебни програми и съответно нови учебници. Най-големи промени в учебния материал всъщност би трябвало да има именно в букваря и математиката за първи клас и българския език, както и историята за петокласниците. Така, например, при най-малките ученици се въвежда смятането от 20 до 100, а историята в пети клас е коренно различна. Алтернативна категоризация за родните хотели е разработила Българската асоциация на експертите в туризма. Тя отново дава звезди, но критериите са различни. Звездите, които се дават на хотелите, отново са от 3 до 5, но вместо само изисквания за самата сграда и дипломите на персонала, алтернативната категоризация следи и нивото на предлаганите услуги. Всяка допълнителна екстра носи точки при оценяването, а звездите се дават според броя събрани точки. Категорията се дава на хотели, мотели, къщи за гости и вилни селища за срок от 3 години. За определяне на категорията се плащат между 100 и 500 лева за 36 месеца. Вече близо 20 хотела у нас и две къщи за гости са се категоризирали и с звездите за качество на бранша. Логото, от което клиентите могат да се ориентират, е звезди над земното кълбо и знакът на Българската асоциация на експертите в туризма. Индийската кухня вече е в Бургас, а през лятото очакваме и нови туристически групи от Индия. За идеята Индия да дойде в България от няколко години работят заедно туроператорът Ива Дикова и ресторантьорът Судхир Претап Синг, който е от 27 години живее в България. Първият индийски ресторант в Бургас отвори врати само преди няколко месеца и там може да се опита кухня, която предлагат индийските ресторанти в Лондон. Освен това може да видите и боливудски танци. Подправките са най-характерното и важното в индийската кухня. Храната хем трябва да е вкусна, хем трябва да е добре за здравето. И нашата храна, която е богата с разни подправки, билки и други неща, които окусяваме, които човек един път опитва, когато наистина почва да харесва. Индийската кухня е здравословна, защото не се подлага на дълга топлинна обработка, а е много вкусна заради подправките. Повече зеленчук се използваме, всяка храна, която, нали знаете, зеленчуците са полезни. Да, най-полезни. И второ, подправките, самия всяка подправка има добро качество, който помага човешкия организъм да се чувства добре. И има подправки, които действат антистрес, има подправки, които антирак, има подправки, които джинджифил, например, помага. Ива Дикова от 3 години води туристи от Индия в Бургас и е много щастлива от това. Индийците много харесват България, много харесват нашата природа, много харесват и българската кухня, вкуса на нашите плодове, зеленчуци. Безкрайно ценят спокойствието, което ние имаме. Нашите улици, на нашите улици няма прекалено много хора, не е шумно, да, не е натоварено. Аз с удоволствие, например, в Бургас ги водя в морската градина дори и нощем.
Те са приятно впечатлени, че нищо не е оградено, няма нужда да се пази, ние имаме така нулева престъпност в България, абсолютно спокойствие, тишина навсякъде. Това е което ценят. Естествено, европейската атмосфера, естествено виждат тук едни усмихнати положителни хора, които ги приемат много добре. Индийците предизвикват голям интерес тогава, когато дори само да вървят по улицата, да. Дори да не са облечени с традиционните облекла. Ние, българите, се нуждаем от индийската култура, защото тя може да ни направи по-щастливи. В момента, в който седнат в автобуса и примерно сме похапнали на обяд, след това моите гости взимат микрофона и започват да пеят. Всеки излиза и започва да пее. Целият автобус пее. Целият автобус люлее от това нещо. Аз не мисля, че има друг народ и други туристи, които така да се държат. Ние сме толкова щастливи да бъдем заедно с тях. Аз използвам всяка една възможност да бъда вътре в автобуса с моите гости, защото за самите нас това е едно страхотно преживяване, което няма откъде другаде да го получиш. Просто това е единственият народ, който може да ти даде толкова много и да ти върне толкова много за всяка една твоя усмивка и за всяко едно твое старание, опит, да им предложиш една добра услуга. България и Индия си дават среща с кухнята, туризма и семейството на Судир Сингх, който вече има верига индийски ресторанти в България, българска жена и 17-годишна дъщеря, родена в България с индийско име, но с проблеми с индийски език. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.